Отказ от тютюно пушенето, ограничаване на алкохола и повече физически упражнения могат да подсилят организма и да помогнат да бъде преодолян стресът в условията на пандемия от COVID-19, посъветва на прес-конференция в Женева генералният директор на Световната здравна организация. Той подчерта, че пандемията коренно е променила живота на обществото. Първо, трябва да се придържаме към здравословна диета, която помага на имунната система да работи както трябва. Второ, трябва да се ограничи употребата на алкохол. Трето, да престанем да пушим, защото пушенето увеличава риска от тежки болести в случай на заразяване с коронавирус. Четвърто, необходими са физически упражнения, не по-малко от 30 минути за възрастните и 1 час за децата. При работа от дома, на всеки половин час трябва да се почива 3 минути. От Световната здравна организация съветват още да слушаме музика и да четем книги.